Айде малко на разходка. Да пробваме тези ирландски дюнерчета, хубави ли са. Супер! Продължаваме с разходката. Сега сме тук в молчето за дрехи. И отиваме в друг магазин. Да видим там какво има. Днеска е неделя, бая хора се изненадат да се поразкарат. Айде отиваме към другия магазин. Да видим там какво има. Го е магазинчето срещу нас. Айде влакчето тръгна. И ето пристигнахме. Почва разглеждането, да видим какво има. А тук попаднахме на много хубави очила, по 15 евро са. Видим тук обувки, какво има. Тук има хубави потници, 8 евро. И това е. Излизаме от този магазин. Няма нищо. Айде свърши разходката. Чакаме автобус. Айде автобуса идва. Айде свършихме с разходката. На почивката. Сега се прибираме по апартаментите. Много добър ден. Айде, чао за сега.